Днес ще ви разкажа няколко приказки за хитър Петър. Може да ги знаете, но може да не ги знаете, но със сигурност ще се посмеете сърцато и ще почерпите от хитростта и мъдростта на един от най-обичаните ни български приказни герои. И така, слушайте! Един ден хитър Петър отишъл в града на Панаир. Скитал той от Сергия на Сергия, от улица в улица, и изведнъж му замирисало на някакво хубаво ядене. Айде на обата чорба, айде, който разбира, тук се спира. Айде, ух, мали, айде на чорбата, който разбира, тук се спира. Добър ден! Напълнито и гърне, чорба. О, ще го напълним, как няма го напълним, ето. А да има за всички. Айде! Оха. Още сакаш ли? Още. А, така. Браво! А. Ето заповядай. Айде, жив и здрав! Благодаря много, благодаря. Айде! Който разбира, тук се спира! Айде, парата от чорбата силно възбудила глада на хитър Петър. Но той няма в кесията си пукната пара. Все пак трябва да хапна някак, казал хитър Петър и решил какво да стори. Качил се нависоко, избатил от торбата си сухо парче хляб, подържал го над парата, за да умекне, и го изял. Том изял хляба, Петър станал, изтърсил трохите от торбата, избърсал с длан устата и брадата си и тръгнал да си отива. Ти къде, бе? Къде отиваш? Къде? Върви си по тук по пътя, бе? Миня ли да плащаш? Ха! Че за кое? Че за яденето? Какво? Аз само си държах сухия хляб над парата да ми умекне малко. Днеска и парата се плаща. Той ли? Да, айде плащай. Докато вървяла разправията, се насъбрали много хора. Петър ги изгледал, усмихнал им се и запитал. Хора, кой от вас ще ми даде един грош да се разплатя с този проклет гостилничар? Аз и сега ще му го върна. Още и сега ще му го върна. Няколко души развързали кесиите си. Хитър Петър взел от един човек грош и го поднесъл с два пръста към гостилничаря. Ена, ей тука пред всички ти плащам за парата, коя тя го. А сега зими, звъна на гроша. Щом хитър Петър стори това, хората разбрали мъдростта и се присмели на алчният гостилничар. После поздравили Петър за неговото остроумие. Сред село дошло младо търговче да си продава гиздило, да си продава гривни колани и столовати пръстяни. Чорба джейските му мені вясті, накупі хасі гіздило. Мома каліна сюрмашко чедо, на страні сіді і гледа.
салоя, младо торговчея, то на колено продума. А кости ему мея нам им пристанешь, со злато шата по злата. Макалина, дума торговчая, не мога дать ей пристана. А симам либе, либе хуба, во сердце на него сам дала. То ж теми и копи, и гривни кола, не за него щаса ожена. Ще ви разкажа още една история за хитър Петър. Веднъж отишъл нашия човек в едно село. Двама лъжци, които се мислили за много умни, почнали да се върчат около него. Те донесли хубаво червено вино, голяма погача и печено пиле. Слушай сега, Петре, сега ще легнем да поспим. А пък който от нас сънува най-страшния сън, той ще изяде погачата, пилето и ще изпие три хубавото винце. А, така, добре ли са? Да, така да бъде, така, съгласен съм. Айде да бъде са. Тук. И, ля, еш да сънуваш. Най-страшно. Колко по-страшно, толкова повече пили. Най-страшно. Вече ме е страх. Речено, сторено. Легнали тримата, ала хитър Петър не заспал. Станал през нощта, изял и изпил всичко. На сутринта първият лъжец рекал: Ух, добре поспахме. Ай сега да видим кой най-много най-страшен сън сънувал. Аз като сънувах, че съм на седмото ниве и като поглеждам надолу, бъй, свят ми се зави. Мали, мали. А, нищо не е твоето. Аз сънувах, че земята се разцепи и падна в пъкала. Бре, другари, аз като видях, че сте отишли толкова далече, си помислих, че скоро няма да се върнете. И реших да изям и да изпия каквото има за изяждане и за изпиване, да не става зян. Ето как хитър Петър и този път излязъл по-умен. Nah.
време е да ви разправи приказката «Хитър Петър ням». То всички знаем, че не е ням. Ама слушайте, един ден Хитър Петър метнал на гръб товар с дърва и отишъл в града да ги продава. Дървата били тънки и дълги, затова като вървял из улиците, викал колкото сили имал. Дайте път да мина! Пазете се! Пази се тук! Дай път да мина! Щеш ли, по едно време се задал един надут чорбаджия. Той видял и чул Хитър Петър, но не искал да се отбие от пътя. Дървата закачили дрехата му. Чорбаджията се ядосал. О, бре, хлак! Не гледаш ли къде вървиш? Съсипа ми дрехата! При съдята ще те водя, да знаеш. Я тръгвай бързо. Тръгвай. Лес! Лес е тук. Добър ден. Добър ден, господин съдя. Ете, тоя хмак вървеше по улицата с едни дърва. Закачи ми дрехата и я съсипа. Ей, на. Вярно е, с оправдание имаше, страннико. Оправдание имаш ли? Човече, ще речеш ли нещо? За чорбаджи, какво е това немец, къде го караш? Не, ням, господин съдя, преструва са. Вървеше по улицата и с цяло гърло викаше: ай, пазете с... Ето така, чорбаджията сам се издал. Съдията оправдал Хитър Петър. Айде се здраве. И го пуснал да си върви поживо, поздраво. Случило се веднъж Хитър Петър да не си плати данъка. Причината – нямало откъде да вземе пари. Бирникът го хванал, вързал го за един кол на слънце и му рекал: тук като не ми върнеш данъка, няма да мръднеш от пеня, да пусна. Добре де, вързаме. Ами, ако тук ма напече слънцето, и взема да слънчаса, кой ще ти плати данъка тогава? Вече те вържа на оно и другото дърво, дето и на сянка. Амко ми стане студено, козена да истина, пак не дай Боже да умра, кой ще ти плати данъка тогава? Ще вържа на първия кол, дето и на слънце, да се стоплиш, не се преценя, няма прецакаш. Като чул това, Хитър Петър се умирил. Поседял той завързан на кола, па изведнъж завикал: Айди, бягай да ме отвързваш, че вече почнах да слънчасвам, не се издържа. Айди, отвържи ме, моля ти се. И бирникът какво да прави? Отвързал Петър и го вързал на друго дърво, дето било на сянка. Как ти напечи? А, тука сенчицата, много добре. Ама тя малко дебела ми изглежда така, да ма просто деш, ей! Няма нищо, дебела му за нас. Хитър Петър поседял малко на сянка и пак по едно време започнал отново да вика: Айди, развържи малки, тука са... схванах от тая пуста сянка! Айди, искам слънце искам! Развържи! Тука под... тая сянка, ей, замръзнаха ми кокалите, значи, къде, малко на слънце там да ме загледеш? Нали беше на слънце. Айде, малко тука. Иди да бягаш тук. Ооо, да ръхатяса ми аз, до сирома, кога ли ръхатяса? Бирникът няма още да чини. Отвързал Хитър Петър и го вързал на кола на слънце. Петър поседял и пак взел да вика да вземе да го върже отново на сянка. И така бирникът развързвал и завързвал
Хитър Петър на сянка и на слънце. По едно време му умръзнало и му рекал. Дай да ме умръзваш, че вече почнах да слънчасвам, не се издържа. Айди, махай се от тебе, хир, нямам да те няма, махай се от главата ми, айди, изчезвай. Така Хитър Петър се отървал и не си платил данъка. Но и бирникът вече престанал да връзва на кол селяните, които не си плащали данъците. Защото разбрал, че трябва да постъпва човешки с бедните. Слушайте сега какво ще ви разкажа. Веднъж в селото, дето живеел Хитър Петър, имало избори за кмет. Всички селяни излезли пременени на мегдана. Решил и Хитър Петър да иде там. Пременил се колкото можал. Сложил си новият кълпак, тъй като знаел, че някои съдят за човека по дрехите, а не по ума му. По едно време дошъл най-богатият човек в селото. Той имал навика да се подиграва с бедните. То се гледал Петър, му рекал: Петре, Петре, този кълпак ми се чини май чупачийски ще да е. Не за твоята глава. Я дай да го видя. Епана, чорбаджи. Е, ма той ни ще да гърми, бре, Петре.
Хитър Петър си взел калпака и ступал го от прахоляка, парекал. Хора, искате ли да ви кажа една приказка? Искаме! Искаме! Всички в един глас викнали, че искат, защото знаели, че Петър е сладкодумец. И още, няма да остане той длъжен, чорбачията. Ето и приказката. Цар Соломон бил много мъдър цар и знаел много езици, както на различните народи, така и на различните животни. Веднъж наредил на всички животни да идат в палата му. Искал да ги послуша какво си говорят, я нещо мъдро да научи, я да се посмее. Напълнила се царската градина с животни. Па най-сетне дошло и магарето. Като видяло толкова зверове на едно място, навирило уши и стъпанчило се пред Соломон и започнало да реве, ама колкото му глас държи. Всичките животни се спогледали, а Соломон си запушил ушите. Като мъкнало магарето, лъвът се приближил към него и му рекал: Абе ти какво правиш? Рева, отвърнало магарето. Защо ревеш? Че аз, рекло магарето, ако не си покажа магарията пред това голямо събрание, то пред кого? Това е Хитър Петровата приказка. Когато свършил, той попитал селяните дали са я разбрали. Те отговорили, че са я разбрали и прихнали да се смеят. Сигурно се чудите какво станало с чорбаджията. Ами, той се засрамил, измъкнал се и побягнал. Тогава селяните избрали за кмет Хитър Петър. Всеки човек и Хитър Петър остарял, но не изгубил от своето остроумие. Понеже не можел да работи тежка работа, той пасял единствената си крава по слоговете, но унесен в мисли, често подрямвал. Веднъж...
Кравата влязла в близката ливада и заскубала от чуждото сено. Видяла това стопанката, прибрала кравата, а Петър завела при съдията. Я ставай, ставай, я ставай, ще воля при съдията. Бързо, айде, ей готова, ей, ставай, ставай. Бързо, пред мен. Лез! Влизай! Ама ха! Един съдя! Той е челяк си паси кравата в моята ливада. Искам да му наложите глоба 300 гроша. На колко години си бе, дядо? Че на 15. Слушай, човече, тук е ние място за шеги. Кажи точно на колко си години. Хайде! Нарекох! На 15! Абе, как на 15 бе? Ти двам ходиш и двам говориш. И щом една крава за половин час може да изиде сино за 300 гроша, рекох си, що да не съм и аз на 15 години. Чухте как отново с остроумие хитър Петър се спасил от глобата. Хайде сега, останете си със здраве и при сгоден случай бъдете като хитър Петър. Спира. Какво правиш, бе? Ви размех за човек, просто железен. Пази се, бе, булка! Оправдание имаш ли? Кълът ме разбира там, бе. Айде! Добър ден! Напълни костилнича. Как еши там? А, пусни ме! Какво правим сега? Какво чакаме? Айди! То, що ме накрава, може за... Не, той ме изчаква и тогава хлопа. То се получава, яко ме се забрах лепритата. Иди се, иди се. Чакай го снимаме това.